вкусно ли мириш? Да, вкусно мириш. На райче. Тайсане, къде отиваш? Къде отиваш, Тайсане? Честит празник на всички, Христос Воскресе! Ние с чудото се насочваме към Надежда, където ще празнуваме с мама и с другото ни куче Чъки, които са абсолютно изолирани като нас от общото от началото на карантината. И така, сега товарим супер много неща в колата и отиваме да празнуваме заедно вкъщи. Йей, потегляме! Мамо, чакай ни! Сестра ми няма да има възможност да празнува с нас Великден, затова на нея и на хората, с които ще празнува, пращаме много поздрави и целувки и съни по този начин те правим част от празника вкъщи. Тайсане, потегляме ли? Къде ще ходиш ти? Да видиш Чъки? Айде, тръгваме! Тръгваме, Тайсане! Вау, вау! По принцип пича са за йорки, там глеца. Мириш уникално на беконче направо. И не ме е мина да си хапна. Може да си направим предизвикателство и някой да е такова. Но айде предизвикателството, ще ги намислим великденски, след малко ще теглим. Аз, чудото и мама. Мама, готова ли си за предизвикателство след малко? Още е малко. Айде. Тай се не седни. Седни. Едно сърчице и за теб. Браво! Я дай пет. Браво! Чъкче! Чъки! Ало, бе, не ти ли харесва? Ти му тъчка да ти бъде. Тайсане! Тайсане! Стари са, да. Стават като пресни. Райче с чесънче, нали така? Копърче? Да. Ето, мама, вижте каква е хубава. Я да една усмивка. Мама не обича хищ да се смива, държа много се срамува. Тук какво има? Я, мама, аден, тук ли? Ало, Лили, вкусотинка. Омале, запути ми се камера. Харесва ли ти тази за нелеле? Така нега ти лидите. Ето го и Чъкче. Козоначетата са от най-добрата ми приятелка Хриси от Бакалия Версия и кухаят невероятно. Нямам търпение вече да ги опитаме, да ги пробваме. Тук сме си подготвили едното нещо за предизвикателството след малко. Сега след малко ще разберете. Имаме малиново винце, козоначка на баба Цеце, майката на мама. Имаме люляк, ръчно набран от мама, нали? Да. И малко яйчица. Това е нашата кокошчица, която всяка година на Великден пази яйчицата. А това са най-красивите яйца. Мама използва техниката с памука. И когато и аз вырисвам яйца и аз прилагам същата техника, тази година не съм правила нито козунаци, нито яйца, но от година обещавам, че ще се постарая. Кои са тези двете судоранки? Да не сте? Ей! Ей! Ще бъде разкъсана.
Вече са се наредили. Човешкото куче. И чудото няма търпение. Време за предизвикателствата, дами и господа. О, той се не ти ли искаш? Така, е, това са трите ми предизвикателства. Давайте, който какво ти хареса. Това си избрах. Чудо, аз съм е това. За мен останете това. Който се падна мам? Сложи си пролетен венец. Слагай. Може и да свети това венец, за да знаеш. Ау, красавица. И трябва да го носа ли? Да, по време на обяда трябва да го носиш. За Тайсън, че и чак ще няма да има предизвикателство. Не, не. Ти ще го носиш, ти си нашата пролетна фея. Чудо на теб, който се падна. Не си, падна и спей великденска песен. О, готов ли си? Чай се приготвя така в друга песен. Ако искаш пък след малко да помислиш. Айде сега ще изпея. Айде. Три, четири. Чук, чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чук, чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Знаеш ли какво е то? Нови дрехи и пълто. А ти значи, какво ти се пърна? Да, е за мене. Тъни великденски зайк. Защо на мен? Щеше да му отива повече на чудо до костюм. След малко се връща. Ай, за мен! Ама трябва да се върши сега свали? Да. Е, тушки ще... Не обяд се с... Мое прекрасен костюм, зайчки, здравейте. Имате си великденски зайк. Ай, се беше пърнал. Да, това ще му обяд. Най-красивото си избрах. То това е дървено, ти си го приготвила топно да го не. Дървено ли е? Не. Сега ме виж колко красиво. Мама, твоята техника е с памук, нали? Да. Памук и бои. Най-добрата техника до година и така ще бояди самица. Ти ще не, ще, добрава... науча, ще те науча с такова да ги правиш. С какво? С купринено шалче. Добре. Виж колко и е такива козунаци, дай Боже всеки му. Малейка кухай. Давайте, битката започва. Първос? Напърво ти е. О, но! Сега дупам. Айде, това е бияч. Бияч? Е, сега ще видим. Това ми е дупето, нали? Това какво ти е на теб? Е, отпред. Отпред? Кой? Той. Това дупа в дупата. Да. Айде обратно. Има една жива страна. Една жива страна. Браво! Браво! Имам яйца за обяда. На здраве! Здраве! Най-вкусният козунак, който съм яла последно време. Уникален! Браво на яйцето! Много вкусен! Този е още по-вкусен. Класиката си ми е любима. С тафитки. Браво! Кой там бе? Кой там бе, просяк? Там още е един. Кокошката да изядете. Дай грачката. Козунаците са уникални. Грачката ми дай. Този е с тафиди. И е класиката. Предпочитам му. А този е с боровинки. Е, луд! Кво правиш, бе? Прави шоу за храна. А чекцито се обяснява нещо. Кво правиш, бе? По-далеч. Чудо, вкусно ли е? Да, да, да. Всичко си си изял. Браво на мама! Защо? Залагат си ту! Еко, в духа на великденския празник, защото ще направим едно предизвикателство, което преди сме правили с сестра ми, с ето тази игра. В случая обаче няма да си размазваме сметана на лицата, а сладко от... Череша. Череша, да. Мама ще задава въпросите, които целят да ни разсейват. Великденския заек си справя срещу пролетната нимфа. И мама задава въпроса, след което... Може да се получва в малко ми е малко костюма, ама нищо. Така. Лазърката. Това на място ли е? Ай, лазърке, ти си, мама, питай. Ще задаваме въпроси, свързани с нашето отношение. Тоест ще отговаряме на въпроси. А как ще сочваме, къде имаме ръка свободна? Трябва казвам. Е, сега си така ли? Да, добре. Кой е най-вероятно сутрин да направи кафе? Може да се дръвам, че се виждам! Ето,
Хайде, няма да абиме. Няма да абиме. Кой изкарва повече кучето? Чакай да се отдалечава. Абе, не се отдалечавай. Не се отдалечавам, той тъпна те. Да питаме? Да. Кой има повече парфюми? Аз ще тук гръбни си, ето тук. Колко въпроса останахте? Ама ето тук гръбни. Това за мен. Колко въпроса станаха? Три. Зададе. Три. Правиме ги и колко? Шест. Шест. Или седем. Седем да е нече. Кой хачи повече пари? Ти ли харчиш повече пари? Така, няма, пак също. Ти си. Аз съм. Кой полива светията? Още колко? Един май. Да. Още два също. Айде да еди. Не, айде да. Сложи ли още сладко? Сложи, айде да има. Намираме се на терасата в апартамента ни. Мога то не направо. Където съм отраснала, заедно с сестра ми. Кой купува повече подаръци на другия? Ой, иди ли бе? Иди ли като се чудиш, бе? Това беше за да се очуди. Също с тя ми подаря повече, да изказвам се. Не, не зависи. Не, може и аз. Сера по-равно. Добре, много вкусно това сладко. Кой е полуто двамата? Това беше най-кърчено. Е, зависи до сега. Много вкусно, нали? Да, много хубаво. Там сме. Къде са ни? Къде са ни? Къде са ни? Къде са ни? Къде е? Кажи здравей. Кажи здравей да са ни. Смори ти за слънката. Да. Да. Дай се не. Дай се. Дай се. Като великденския заек поведи в първия кръг, сега ще направим втори кръг, който ще е с пудра захар и разбира се класическата игра камък, ножица, хартия. Ето тук сме си изсипали доста количество пудра захар на любимата ми, на любимия ми поднос с зоди от детството още. Така, готов ли си, чудо? Готов. Три кръга, за да ги направим общо 10. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Ти си. Хубаво се завърти, втори си красив. Гадно ли? Много е приятно. Ай, бак, леко-леко камък. Леко-леко. Много така си стърски, като къста. Ай, това тук между другото си яйцата на баба. И кузнаците бяха на баба от кухнята и яйцата. Ай! Ай, не! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Искам ли те? Като бандити. Като дух. Ла каса де папе! Ла каса де папе! Коньо! Коньо! Последен кръг. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Днеска му е баш деня на великденския заек. Великден! Хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно, любопитно и забавно. Пожелавам на всички да сте много здрави, щастливи, живота ви да е сладък като пудра захар минимум. И да прекарвате време с любимите си хора. Сега си стоите вкъщи, изолирайте се максимално от социални контакти, защото и това ще мине съвсем скоро, от нас зависи. Много ви обичам и ви пращаме с чудото великденски целувки. Муа!